Казвам се Мариана Закова, директор на 137 СОУ Ангел Кънче в София. Училището е ментор в иновациите за България, единственото училище в програмата на Microsoft Иновативни училища партньори в ученето. Първо, децата идват с интерес на училище, което означава, че те овладяват материала много повече и много по-добре, отколкото по класическия и стандартния само начин. Знанията на децата вече са много по-задълбочени, много по-всеобхватни, защото играейки, те възприемат понятията по математика или по който и да е друг предмет с много повече сетива, което действително прави много по-стабилни техните знания. Прави един час много по-емоционален и прави по-различен. Децата учат в съвсем различна среда, чиновете са разположени по съвсем различен начин, те изпълняват различни функции. Новите неща, новите, интересните, различните от класическата класно-урочна система на обучение дава на децата стимул и много желание. Останалите участват в играта, но никой от тях не скучае, никой от тях не е забравил за какво е дошъл, никой от тях не е извън. Те подсказват къде е вярно, къде е грешно, те участват, те се интересуват, те аплодират. Прекрасно е. На мен са пътечките. Защото са понякога много трудни задачите, понякога много лесни и много, като си движиш ръцете, много ми е забавно. А на мен е математиката, защото там позволява на ума да ти се развива, да знаеш повече задачи. Според мен е доста ползотворно да се използва в обобщаващи уроци упражнителни и децата го възприемат като вид игра, но същевременно се виждат знанията, които те са постигнали с тяхното учене. Футбол. Защо ви милата? Защото е малко от физкултурата има и малко от математиката. Защото има повече движение. И аз така. Смятам, че думите в този случай са излишни. Винаги съм казвала на колегите: елате, вижте реакцията на децата, вижте емоцията и съм сигурна, че ще поискате и това и във вашата класна стая.